Как да се справим с страха? Страхът е една много естествена емоция. Нашият мозък е устроен така, че всяко ново нещо се възприема от мозъка ни като опасно. Знаете, че мозъкът е удобен, обича отъпканите пътища, схемите, които са му познати, сценариите, които е наследил и така до края на света. И това е много обяснимо. Всъщност, неговата функция е да поддържа нашето тяло в безопасност. Какво може да ни помогне, за да се справим с страха? Преди всичко е да не отричате, че се страхувате, а да приемете: да, аз се страхувам в този момент. Да, изпитвам страх. Съсредоточете се върху тази емоция и се опитайте да я разберете. Следващото нещо, което може да направите, е да си помислите какво предизвиква моя страх. Дали това събитие е свързано с настоящия момент, или с миналото, или с бъдещето. И ако забележим, че нашият страх е предизвикан от някакви фиктивни събития в бъдещето, които може никога да не се осъществят, или с някакви минали негативни събития, тогава да се опитаме, си кажем стоп и да се върнем в настоящия момент, тук и сега. Това много помага да се центрираме и да се приземим. Следващото нещо, което може да направим, е когато имаме голяма цел, изпитваме страх, някаква огромна задача, която ни предстои, някакъв огромен проект, да го разделим на малки стъпки, на малки крачки, или както обичам да казвам аз, как може да издадете слон, просто като го разделите на малки части. Така че целта или задачата, или проекта го разделяме на малки подцели, на малки задачи, на малки части и започваме да се движим с малки крачки. Това ще ни помогне да бъдем по-уверени и след всяка преодоляна крачка да си признаем, да си дадем признание, да си дадем любов, да си дадем благодарност, че сме се справили с тази крачка. Това е много важно, да имаме моменти, в които да отпразнуваме тези малки победи и силата на малките крачки. Освен това, много е важно, когато изпитваме страх, да не се предаваме и да не се капсулираме, да не се изолираме, а да потърсим професионална помощ, помощта на коуч, с който да се разработи проекта, да се отразят малките части, да се направят съответните анализи, да се направят следващите планове и по този начин, когато имаме структура, когато имаме план, всичко може да се доведе до едно запознанство с страха. Той тогава спира да бъде толкова страшен и толкова болезнен и толкова непознат, а започва да придобива съвсем нормални размери и всъщност 50% от страха изчезва, когато го опознаем. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.